Ако искате да натоварите добре задната част на бедрата и глутеуса, изпълнявайки римска тяга, това не е правилният начин на изпълнение. Това също не е правилно изпълнение. Изпълнявайки упражнението по този начин, единственото сигурно, което ще развиете, е дискова херния между прешлените. Сега ще ви покажа как да изпълнявате упражнението правилно, така че да натоварите оптимално задната част на бедрата, като в същото време пазите кръст. Когато спускате лоста, той трябва да върви плътно по краката надолу, а седалището да бъде изнесено назад. Важно е също гръдният кош да бъде изпъчен напред, а кръста да не придобива дъговидна форма, както видяхте в предишните кадри. Това упражнение има добър укрепващ и същевременно разтягащ ефект върху мускулите в задната част на краката. Може да го включите в края на тренировката си за крака.